Така че време е да се настроим на тази вълна и да посрещнем с много аплодисменти група Хоризонт. Аплодисменти за тях. Хоризонтът пред открит. Те са на морския бряг. Заповядайте. Добра вечер, приятели от Бургас и ако има от други градове. Радваме се, чудили от времето си за днешния концерт и ви пожелавам и приятни минути с група Хоризонт. Разчитаме на вашата подкрепа! Ние пътуваме с една кампания "Изпей обичате" на български, като казваме за повече българска музика и го казваме не само като музиканти, казваме го като слушатели, защото в България има медии, които все едно не излучват от територията на нашата страна
а някъде далеч на хиляди километри, защото в тяхната програмна схема почти няма българска музика, а ние всички искаме да харесваме и да обичаме още и още и още много хубави български песни, които ние да харесваме и да обичаме. Така ли? Няма как да стане, ако мените не пускат това, което авторите го създават. Но ние днес сме дошли при вас с нова музика от група Хоризонт, нашия нов албум, който съдържа 14 наши нови песни. След концерта, който иска да се вземе, донесли сме няколко копия преди неговата промоция, която ще бъде есента в София. Така че след концерта, който желая, заповядайте, цената е само 15 лева. Ще се радваме нашата музика да бъде част от вашия дом. Каза се измислени истини. Защо го кръстихме така? Защото истинските истини, с които израстват линии и поколенията преди нас, а именно да знаем, че любовта и приятелството са изключително значими за нашия живот. Че това да прощаваш означава, че си силен. Че това да уважаваш предишните поколения също означава, че си силен. Днес като че ни звучат малко измислено, но за нас те са истинските истини. И сега ни позволете да ви свирим една песен от този албум, която се казва "Нямаме време", тъй като ще я чуете за първи път. Ще разчитаме на вашата реакция, дали ви харесва песента или не. Нямаме време, една от новите ми песни след концерта. Заповядайте, вземете си от нашата музика. Любовта е мощ и
Като на грандиозен рок-концерт, нали? Група Хоризонт, приятно изкаране на останалата част от вечерта. Обязателно ще си нива. Чао! Много благодаря.